Елвис Барбатов. Господин Бербатов, заповядайте. Момент! Първо господина от Лондон. Идва от Лондон. Yes, I'm from London. И така, последно, Салвадор Дали отива при... Номер 9. при господина от Лондон. Yes, I'm from London. I'm from London. I'm from London. Вода, едно кафе. Yes? Извинявайте, господините от Лондон. And I just came from Manchester. It's not the city, my friend. It's the card. Yes? Картата YES от FIBank. Клубът на избраните клиенти. Yes? Drinks are on me. Много е важно в кой клуб играеш. Yes?